отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Хреща се Боже, Тебе на Симон, Света на Отца. Да. И Сина. И Святия Дух. Амин, амин, амин. Печатърът на Светия, печатърът на Светия, печатърът на Светия.